Давай. Здравейте хора! Ние сме GameStar BG, аз съм Mimo200, той е Power 789. И в момента това, което виждате е първото ни видео. Така да ви кажем какво ще има в този канал общо взето. Това е гейминг канал, в който ще качваме видеоклипове на различни игри. Ще има клипове на Grand Theft Auto San Andreas, по-точно GTI San Andreas, GTI 5 ще има също, ще има на сам, ще има на много различни неща, много различни игри ще има и като цяло трябва да се забавлявате докато ни гледате. Да, и всяка нещо само да кажа. Ще снимаме заедно клипове, да гледате моята гледна точка и неговата и отделно. Повечето клипове сигурно ще са отделно, но по-малко ще има заедно, тъй като когато аз играя, той не играе, просто не ни съвпадат какво е това. Просто не ни съвпадат времето за игра. Да. Като цяло. Да, може да харесате клипа, да се абонирате за нас, тъй като, както казах, ще има много клипове, които надявам се ще ви харесат. Почти ден ще качваме. Може би през ден, но тъй като сега е 19 август, почваме училище, имаме още някъде един месец. Да. И заради това ще качваме през учебната година по-малко клипове, дори аз може да пропускам по една седмица. Yes. Но няма проблем, ще наваксваме всичко през почивките и в началото на годината, както знаете, има много почивки. Тогава ще наваксваме всичко. Да, надявам се клипът да ви е харесал. Както казах, абонирайте се за нас. Ще качваме много... Харесайте. Да, харесайте, ще качваме много хубави видеа, надявам се. Освен ако някой не ни прекъсне. Да, хора, надявам се ви е харесал. Благодаря, че гледахте и ще се видим най-вероятно в следващия клип, който ще е на някоя готина игричка. И до скоро. До скоро.